Здравейте, приятели, аз съм Веси Марков и днес ще играем на Shadow Fight 2. Once I was a great invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle, until I discovered the gates of shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, Между другото, това е Хенри, to wander the world and fight the demons I който free. сега разбира за Shadow Fight. Играта е бойна, както виждате. И трябвам да победите всички босове, за да стигнете до финалния бос, той се нарича Титан. Малко ще ползвам къпа, защото това вече стана скочено. И така, ето ме пак. Аз не съм я играл от сега. Просто ще направя малък геймплей. Не много малък, но малък. 4-5-6 минути ще има. Надявам се да ви хареса. Но защо ме забива? Извинете, но нещо забива. Добре. Добре, не уча къде е така, но... Извинете, просто съм хвана. Велвет. Садо. Садо е сянка. Сам да видя. Добре, защо забива така? Надявам се да... Надявам се да ни забива така, както при мен. Клипът може да е 7 минути. Само да ви кажа, че като бия Винкс, в смисъл няма да бия всички босове, като правя клипове. Да знаете. Май спя. Да, спя. Спя да забивам.
ракета. Добре. Фотографо. Yes. Добре. Хайде. Хайде. За сега я водим. Дори много. Хайде, хайде. Не. Добре, май трябва да се бият по-телата. Добре, ще бият тази и това ще бъде, защото трябва да приключвам, защото намерят. Спечехме 250 и 50 звездичка. И това беше от мен. Абонирайте се и харесайте клипа ми. Чао!